Преработката на бизнес плана е извършена по указание на Регионалното министерство и засяга само цената на електроенергия, като е заложена осреднена цена за последните 6 месеца на миналата година. На база на бизнес плана, който е разработен, основата за неговата разработка е договора, който е подписан между ВИК ООД Русе и асоциацията, в която община Русе е съдружник, и са разработени ценови нива до 2026 година. Но те не са окончателни, те подлежат на уточняване всяка година от Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, зависи от това дали ние сме си изпълнили параметрите, на които са неодобрени като качествени показатели. ВИК Русе е изплатило всичките си задължения, но това е станало за сметка на финансовите резерви на дружеството. За информация, в последните години печалбата на дружеството, вие знаете много добре, ще ви припомня, се е движила от 800 000 лева до 3 милиона и половина на година. За 2021 година ще приключим с печалба 145 000 лева. Но нямаме никакви задължения и ако нямаме актуализация на цената, това би поставило под заплаха изпълнението както на инвестициите със собствени средства, които ще ви припомня, че за 15 годишен период ангажимента е 38 милиона и 400 хиляди лева. Така също частично ще засегне реализацията на големия проект, който се реализира в ВИК Русе. Освен това, няма да могат да се актуализират и трудовите възнаграждения на служителите в дружеството. Средната работна заплата във фирмата е 1340 лева и при този труд, който влагат нашите служители, непривлекателен по отстраняването на аварии и изграждането на нови инвестиции, повярвайте ми, че с тази заплата не мога да намеря качествени работници. И ако с цел да поддържаме качество на услугата, да развиваме фирмата, ви моля и апелирам да подкрепите бизнес плана, който ще гарантира по-нататъчното развитие на ВИК ООД Русе. Продължава по план изпълнението на обектите от водния проект на Русе за подмяна на ВИК мрежата, което създава известно неудобство на гражданите. Но ви уверявам, че след като приключат тези неудобства, Русе ще има едно модерно водоснабдяване. Виждате пред вас материалите, с които се изпълнява този воден проект, а именно най-качествените материали. Това са чугурените тръби, които имат най-дълъг живот. Така че, още веднъж извинявам се на гражданите на Русе за неудобството, но повярвайте, че това неудобство е за добро. От ВИК и общината увериха също, че настилката на всички разкопани по проекта улици ще бъде възстановена. Няма как ние да гледаме изкопани месеци наред дупки. Това нещо не бива да се случва. Това означава, че когато се даде фронт за действие, изпълнителят трябва да го изпълни във възможно най-кратък срок. И се радвам това, което каза господин Савов, че ще дава, това е в резултат на наши разговори, че ще се отварят нови улици, след като видят асфалтирани следващите, защото просто няма да им заверя организацията на движението за следващите и няма да има разкопаване, докато не асфалтират сегашните участъци. В момента предложението на ВИК Русе е в КЕВР на етап окончателен доклад за определяне на параметрите на бизнес плана и на цената на услугата.